често когато говорим за технология в изкуството, говорим за... влиза една такава теология за от едната страна, че има и майка, земята и природата и човек към него и там художник твори в тази естествена среда. А технологията е, винаги е нещо извън него, винаги е противоприродно, това е вредно нещо, това е нещо, което е против нас. Това са едни идеи, които реално са от романтицизъм. От първата половина 19 век и поради някаква, не знам каква причина, продължават да влизат в дискусиите, когато специално тук в България говорим за технологии и изкуство. Така за мен беше... Аз много се радвах на тази покана от Design Week и че ми дадоха толкова голяма свобода, че можех да отрежа тази тема и да говорим за съвременно нещо. Какво в момента е най-важното тема в дигиталните изкуства. И това според мен е този състояние, което се описва с няколко различни думи. Един от тях е постдигитално, други са постмедиа, постинтернет и така нататък. Постдигитално е според мен най-подходящо, но на български веднага имаш този проблем, че пост е директен синоним на след. Нали? И така започна последните месеци едно тълкуване специално във Фейсбук, нали, какво означава това постдигитално. Да не би това да е времето, когато нали, изключваме Фейсбук и си ходим пак в градинката и си гледаме доматите. Не, това не е това време. Терминът идва от английски, а в английски пост не винаги означава след, не е синоним на след. В музика има най-ясния пример, там има един стил, който се нарича пост-пънк. Пост-пънк не означава, че пънк музика приключи. Пънк музика продължава и продължава до днес, но продължава по друг начин. Същото нещо се случва с дигиталното. Дигиталното продължава, но тя е различна от това, което си мислихме преди 20 години. Това беше един от причините за мен да вземам заглавието от книгата на Николас Негропонти, Being Digital. Това е книга от 1995 година с статии, които той тогава и в годините преди това писал за списанието Wired. И в тези статии той описва нали, как света наистина се промени, как всичко ще стана дигитално. Трябва да си представим, че по това време компютрите едва могат да покажат една снимка в нормална, приемлива резолюция. И той каза, това е нищо. Ние скоро ще свалим филми на пълна резолюция за по-малко време, отколкото те са дълги. За минута-две сте ги свалим и сте ги гледаме където си искаме. На преносими девайси, на лаптоп, на десктоп, където си искаме. И всичките му гледаха и хората бяха, ти малко си загубил връзката с реалността. Това посмъртно, но скоро няма да се случва. Се оказа, че всъщност 5 години по-късно това беше реалност и беше нормално и всичките бяхме го приели вече. Така, края на 90-те, началото на 2000-те, около това време можем да кажем, че това дигитализиране, това, че нещата стават дигитални, е приключил. В това момент американският композитор Ken Cascon пише една статия за електронна музика, в която той говори за електронна музика, където това дигитално вече не е някакъв опит за достигане на безгрешност, на тотална перфекция в звука и в... И да няма други звуци, да няма тези допълнителни звуци, които има от грамофон или от касетите. Да е тотално перфектно с най-високата резолюция. Тогава започва, той каза, една
едно течение, в което се приема, че всъщност и в дигитално има грешки, има неща, които не се случват както трябва, че понякога файловете стават корумпирани, че компютъра крешва, че нещо не работи както трябва. И всъщност това е част от дигиталното. Компютър не става по-малко дигитален, когато той крешва. Това е също. И така, той нарича този момент, той е първия, който го ползва тази дума, постдигитално, че вече дигитално не е някакъв опит за достигане на абсолютната перфекция. След него много други са ползвали тази термин за различни форми на изкуство в различен начин погледна, но всеки път е тази промяна, че вече не е толкова важно, че нещата са станали или ще станат дигитални. Те са дигитални, те отдавна са дигитални. До такава степен стана за мен лично, тук в България стана ясно, последните няколко години, когато видях, че моите студенти в академията, магистърска програма, вече няма студенти, които могат да си помнят, че вкъщи не са имали компютър, че не са имали интернет. Това интернет е нещо като кранче с вода. Ти го отвориш и го има. И винаги го е имало. И тяхното отношение към тези технологии е тотално различно от това, което идваше преди. И това за мен е постдигиталния момент и тук в България и на международно ниво. Голямата промяна, която сте видят в самата изложба, е, че изложбата вече не е като типичните дигитални изложби от едно време, когато всичко бяха или компютърни екрани, или видеопрожекции. Има още няколко екрани, има още няколко прожекции, но имаме и живопис. Имаме и скулптура, имаме и разни други видове на изкуство. И имаме и графичен дизайн, печат, всякакви, дори един от работите, един вид продължава почти като перформанс на време на форум. Така че много, много по-широк обем на видове работи, че дигитално вече отдавна не е свързано само с екран. За различните работи, живописта е на Ади Вагенкнехт, тя е американка, която живее и работи в Австрия. Нейният живопис е направен с дрон, такъв малък хеликоптерче. И ще покажем самата работа и видеото, как е направен. Темите в нейна работа винаги са обвързани с технологии, които се ползва за наследяване, за сигурност, за камери и дронове, и такива неща, които се ползват от да ни следят. И за какво всъщност се ползват. И тя опитва да ги ползва по друг начин в нейната работа, като и да ги ползва за създаване на изкуство. Друга тема в нейна работа е също феминизъм и ролята на пола в технологията и изкуство. Но много се радвам, че Ади сте дойде и сте говори за нейните идеи и за нейния проект, нейната работа с DeepLab, която е една група художнички, които работят с технологии. Те наскоро са направили едни изложби и големи книги за публикували. Работата от Карл Йохан Росен от Швеция. Неговата работа е комбинация от книга и софтуер. Едновременно книга, едновременно софтуер. Тя е софтуер, написан в така наричания C++ език. Когато пуснем
този софтуер на компютъра, софтуера направи книга с този код, с своя си код, като съдържание на книгата. Работата се казва I speak myself into being. На време на, на форума, като част от, от неговата лекция, той ще, ще чета част от тази книга. И част от този код, който всъщност е в език, създаден за нас да пишем и за компютъра да го чете. Но той ще го чете на глас. Неговите работи са много вързани с speculative realism в философията, с тази идея, че ние не сме центъра на, на, на света, че всичките други обекти имат си своя център и всеки гледа към всичко друго от своята си гледна точка. Така че ако искаме да разберем света, трябва да научим да гледаме от гледна точка на всички другите неща около нас. Така, той има тази книга и софтуера, и книгата ще покажем тотално разпъна така на 4 метра широк, 5 метра широк и 4 метра висок на, на стената на дружеството. Другия дизайнер е Хилес де Брок, млад дизайнер, докато ние правим откриването в Пловдив. Той има изложбата за дипломната защита в, в Амстердам, в Сонберг институт, така че той няма да може да, да присъства тук. Неговата работа е пак софтуер, онлайн софтуер, ние го показваме на голям монитор, голям екран, формат билборд, който всъщност е постер, който генерира себе си. Той взема данни от източни, като нови нашки сайтове и различни други подобни ресурси и ги комбинира в все отново и отново в нов дизайн, нов лейаут, нови части от, от, от текста, за да създава все нови постери. Въпросът в неговата работа е, нали, колко, как може дизайна да е за нещата, които се случват сега в момента, а не за нещо, което се е случило миналата седмица, миналата, миналия месец. Имаме и няколко принтирани версии от, от този дизайн, като истински постери на хартия. Така. Те са принтирани с много специални бои, където цветовете по специален начин се, се комбинират. Друга работа е на Лия. Лия е художничка от, от Австрия. Тя вече от 20 години се занимава с компютърно изкуство, с NetArt, с, с софтуер като, като вид изкуство. Нейна работа, Filament Sculptures, са всъщност няколко много малки 3D принтирани обектчета. Тази работа тръгна от един коледен подарък от мъжа ѝ, такъв 3D принтер. Малък принтер за 3D обекти. А тя каза, че всъщност тя няма интерес към целият нормалния процес на работа с такъв 3D принтер, в което първо в 3D софтуер създаваш една фигура, после даваш тази, този файл на друг софтуер, който прави инструкции за принтера, как да го принтира и после принтера го принтира точно както ти си го направи в, в софтуера. Тя каза, това ми е скучно, не ми е интересно, абсолютно не ми е интересно. Това, което ми е интересно, е този принтер, да, да, да мога да рисувам с него. Тя е писал код, софтуер, който управлява този принтер. Той е като обикновен принтер, има една глава, която се движи на, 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 на дълбочина и наляво надясно в принтера и може нагоре и надолу да се, да се движи. Скоростта, с, посоката и скоростта, с която се движи. И той пуска един материал, от който се прави тези 3D фигури.
И това се случва в определена температура. Това са горе-долу различните параметри, с което трябва да работиш, когато искаш да рисуваш с такъв принтер. Тя е направила серия такива 3D рисунки, обекти, при което тя прави промени в тези стойности за тези параметри. Малко по-бързо, малко по-бавно, малко повече материал, по-малко материал. И фигурите така стават различни. И те са, ние просто ще покажем три комплекта от такива серии по един дизайн с различни вариации. Те са между 5 и 9 различни обекчета в комплект. Една друга работа, която, или някакви други работи, които ще покажем, са на Фредерик де Вилде, белгийски художник. Той работи много заедно с научни лаборатории, с разни университети, с лабораторията в НАСА и така различни места, с учени, които в взаимна работа създават неговите проекти. Един от неговите проекти беше абсолютното черното. Това беше едно покритие от създаден с нанотехнология, което е по-черно от най-черната боя. Тя не връща никаква светлина. И така става абсолютно като дупка. Ние имаме няколко малки парчети от този материал, който ще покажем. Също имаме няколко малки обектчета, които са пак 3D принтирани. Те са създадени на базиса на изследване в лаборатория за физика в Австралия. Там изследват най-малките частици, от които целият ни свят е създаден, така наречените квантум частици. А в това разследване и в това измеряване на тези частици има едни отклонения, които се наричат quantum foam. И точно тези отклонения той ги ползва, за да създава тези, да ги взема тези данни и създава 3D обектите от тези данни. Един от тези обекти, който ще имам, ще е покрит с тази нано покритие, черната, нали най-черното. Така че това ще е като черна дупка, един вид обект, който излезе като черна дупка. Имаме работата на Красимир Тезиев, което преди 2 години беше показан в ИСИ, в залата там. Сега в дружеството е на по-голям мащаб, ще работи малко по-различно. Това е Untitled Moonface работа. На Албена Байфа имаме работата с работата, която се нарича Последния Бенджамин с Коли Лото, с Бенджамина и участниците или публиката в изложбата ще трябва да кара Коли Лото и да потиза да оцелее Бенджамина изложбата. Третия български художник, който ще участва, е не толкова познат, колкото Краси и Албена. Това е Стефан Дончев. Той също е завършил дигитални изкуства в НХА. И той е направил една нова работа за изложбата. Работата изглежда все едно, че излиза от някакъв Mad Max филм, създаден с ръчно създадена електроника. Нищо не е затворено в кутия, всичко е отворено, ясно, може да видим какво е и как работи. Работата се казва Сесилия с метални стъбълца. Не е много трудно запомнено заглавие. Сесилия за мен е абсолютно същество. Едно
да, живо нещо. Тя има тези стъбълца, които са метални, така като косми, дългички. И тези можем да ги пипаме. Много леко, много така внимателно. И когато правим това, тя го забелязва и събира, нали, вижда как пипаме. И в един момент ни върна реакция. Реагира към това, което ние правим, и това го прави чрез един малък и много сладък принтер. Така на хартия ще принтира отговора си. Имам унгарски проект Женет Симай. Sound Weaving се казва, това е много национал проект последната година. Всичките големи дизайн списани са писали за този проект. Тя е проект, който започна от традиционните фолклорните дизайнове, тези петици и цветята, които традиционните унгарски, но и за тук не са непознати фигури. С тях е направила перфокарта. Хартия с дубки, тези дубки са в формата на тези фигури, и е направила, те са направили, тя работи заедно с един музикант, направила на ни латерни. И перфокартата влиза в латерната, и когато свириш тази перфокарта, излиза една реална музика с мелодия, с ритъм, с всичко. Е много готин проект. Това ще е в градската галерия. Освен тези художници, участват още 5 художници от Академията в София, първи курс дигитални изкуства. Те имат няколко различни работи, от един вебсайт с визуални хайку до 3D живопис, който е направен с снимки, с 3D софтуер. Прилича на нещо между картинка и живопис и 3D. Много интересна работа. Има една интерактивна работа с тръби, където когато скриеш различни дупки, различни места, други места, започват да светят лампи. Има едни интерактивни прожекции, където нашето присъстване в пространството промени прожекцията. Също има три работи от сръбски студенти. Пак едни интерактивни работи, една работа с една книга със снимки, като снимките се превръщат в звук. И те ще бъдат като част от една голяма изложба. Изложбата всъщност е на две места, в дружеството, на Пловдивските художници и в градската галерия. Общата идея е, че това са съвременни неща, това е каквото в момента се случва. Тази дискусия, за която разказах преди, че от едната страна имаш природата и човек като част от природа, и ние трябва да се страхуваме от технологията, тя пак влиза в цялата дискусия, но на съвсем друго ниво. Не на нивото това е естествено и това не е част от природата. Всичко вече е част от наш живот и е неразделим част от наш живот. Но има друго отношение, като при Ади. Това, което нали, приемаме нормално като нормална технология за наблюдаване,
всъщност тя го превърна в, в средство за създаване на изкуство. А Обе направи абсолютно същото. Тя взема едно колело. Тя каза, ние живеем в едни кутийки, в един град, където няма чист въздух. И осъзнаваме, че всъщност ставаме дебели и мързливи и трябва да си празнувам, да си правим упражнения. И какво правим? Слагаме едно колело в една стая и там ще правим упражнения. Тя също взема тази технология и го обръща като някакво нещо, с което да създава изкуство, но също времено поставя под въпрос, нали, защо и какво ни е отношението с този свят около нас, където навън вече няма чист въздух, където, нали, дърветата умират и заради нас. От наше действие зависи дали нещата ще продължат или не. И има така, в такова ниво влиза пак тази дискусия за ползата или за, не бих казал директно страх, но за плюсовите и минусовите на технология, всъщност за нашето отношение към